Ти. Да. Криси, след малко Ути Бъчваров ще бъде мой гост на кафе. Приятел, вие бяхте заедно с него на това посмъртно честване на рождения ден на Ласкин, което той организира. И ти тогава ми каза, той че... Той пожела да гостува по специална тема, дано я зачекнете. Ще я зачекнем. Ти ще се включиш, разбира се, и двамата за изчезването на хората, на бухемството. На бухемите. Да. Хората, които знаят как да се радват на живота и как да сядат на една маса, не за да се напият. Така, това обаче след малко. Освен това ще ни разкаже много интересни истории, но първо влизам в кухнята. Да се погрижи за нашата бухемство. Да, за плавен преход. Аз ще го вкарам първо там и ще го накарам да направи оценка на това, което, мили мои, днес ще приготвите. И веднага ви казвам защо. Видях продуктите. Днес е благовещение и се приготвя риба. Да. Освен това, виждам, че ще е средиземноморска риба. А Ути написа и издаде преди малко време, 2-3 месеца, една книга за европейската кухня. Така че, от сега да знаете, че ще влезе веднага след като приключите готвенето, да оцени това, което сте направили, супер, да не кажете, ама ти не ни предупреди, можехме да се постараем повече, така че старайте се. Добре. Какво ще правим? Добре, ще направим едно ризото с лаврак, каперси и аншоа. Чудесно. И един нов прочит на баницата с панак и лук. Нов прочит на баница. Да. Вие видяхте там някакви баници и стрещели от бъдещето в Хелс Китчън. И сега и вие да направим такава. Добре. Така. Ми да. Как започваме? С какво започваме? Ще започна с ризотото. Взимам си шалот. Добре. Шалот ли аз по ризот? Никога не съм го правила с шалот. По-добре ли? Ами да, на мен ми се допада повече. Добре. По-мек му е вкуса на самия лук. Сега ще си направя едно ризото с шалот, значи. Ами да. Добре. Светла, ще сложи малко какво? Мазнина в моя тиган. Да. Еми, ето виж. Какво нещо? На симбиоза. Така. Така. Не е ли малко най-дричко лука за ризото или не? Аз го режа на финче. На фино, да. Добавям каперси. Добре. А? Една щипка. Аз започна. Имам чесън. С малко лук, който предварително сме си бланширали леко, защото искаме да стане по-бързо. И горят нещата. Много благодари. Ама спасявам те. Тя ти сложи много малко мазнина, естествено, че ще загорят. Какво да правим сега? Не искаме да ни е мазно. Еми не искаме, но гледай сега, загарени лука. Това Ути няма да го приеме добре. А, нищо, той е готин. Е, той като е готин, дай да одобри загорелия лук. Лук. Да. Добре. Намали го този котлон, гледай какво става. Добре. Аз мисля, че ти тук да ми го намали. Светле, тук. Аз съм виновна, после като не стане. Добре, тук имаме лук с масло и спанак. Да. Добре. Който Дани ще наблюдава, нали, Дани? Точно така, ще го изгоря и него. А, изгоря го и ще ти. Тук, сега ще направим корите за баницата. Там преди да почнем с корите, да кажа, че се слагам четвърт фенел вътре. Фенел къде слагаш? Тук при ризот? Така. Добре. И след като го запържа и него, се слагам орида, наливам си бульона и го оставям да се доготви. Така, Светле, ти какво правиш тази кора? С тази кора я слагам, намазвам я с разтопено масълце по краищата. Дай да ти съдействам. Ей, добре, че съм аз, ви казвам всичко тук, държа, правя, штурък и е шива. Бъркам. Това днес. Що? Защото ще ни оценява и ако не е окей, да сме тримата. Нали? Да, аз съм объркала нещата. Разбъркай го. Разбира се, бъркам, да. Нищо не бъркаш, айде бъркай. Да, да поставям отгоре. Така ли ми извинява, откъде аз знам, че си вземеш с коя сега да бъркаме? Едната е за спанака, другата е за ориза. Вече съм разбъркала с нея и спанак. Слагам още една, залепяме ги една към друга с масълце. Това ще са ни корите ли за тази корите, да, странна баница? И завършваме с третата кора. Три кори, добре. Три кори, да. Така. Тук сме си направили бульон. Добре. Еми как ризото ще правим? Пуска. И много вино няма да слагаме, бяло. Не, няма да сложа вино. Защо? Ами защото фенела има много приятен насонов аромат. Ще разчитаме на него. Като добре. Сложа виното, ще се сблъскат двата. И затова добавям, много е важно бульонът да ни е топъл. Да. За да може много е важно постепенно да се добавя. Точно така. Така. Светле, режеш корите. На правоъгълници. Така. Тези правоъгълници. Слагаме и печем.
Да, и отгоре ще ги затиснем с още една тава и ги печеме за 5 минути. Добре, затискаш ги с тава, за да не се отлепят, да не бухнат. И, да. Искаме да останат плоски и да станат хрупкави. Еди, ще ги дръпна настрани и ще ги сложим под. Хайде, нека е така. Което спанака... Добре, спанака ти е готов, Светле. Какво го правим? Браво на вас, взимам го. Взимаш го? Да. Иска си го спанака. Виж ли как отборно работите добре. Иска и го давам. Преди това... Еми, не дей. Тук се чуда плотовете как, виж как нищо не им става. Те са професионални, между друго. Еми, браво, ето. Добре. Така, какво правим, Светле? Тук сме си направили белтък на много тънка палачинка. Нали, трябва... Само белтък ли е това? Белтък с малко сметана. Нали, трябва да присъства и яйце в нашата банка. Трябва. Ето. Да. Ето го яйцето. Ето го и него. Само белтък, ама ще му викаме яйце. Да. Добре. Така. Сега защо го режеш там? Помисли. Сега ще помисли. Три пъти мери, един път режи. Да. А не да... Е, ти японски омлет ли ще правиш сега? Е, не, не. Омлети в никакъв случай. Да, знаем. А, омлети далеч. Искам така. Само да прибера. Така. Добре. Така, това ни е кората. Да, тези вече сме ги изпекли предварително. А ние направо ще сервирам. Чудесно. Да. Я да видим как ще стане. Така, Гало, тук си слагаме... Лаврак. Лаврак, ще изчакам още малко да се загреете. Изчакай, аз го бях намалила и гледай да ни остане суров. Много внимавай, защото казах ви, Рути ще дегустира. Обичаш. Обича сурова риба. Когато е сурова, ядеш суши или някакво, не знам какво да кажа, сашими. Добре, ама като ще ядем ризото. Лаврак, приготвен на тиган, да, някак си не е нормално да е суров. Добре, приемам го. Добре, кората и сега, Светле, няма ли да слагаме спанак? Ще сложим, първо искам да сложим яйцето. Ма ти така навито ли ще го сложиш, бе, Светле? Не, просто така мисля, че по-лесно ще го преместя. Аха, я виж ти. Ами то е толкова тънко, че ще се разкъса. Ето така. И сега да го развиеме. Това е деликатна работа, паничарство. Бе, да, бе, не е лесно, виждам. Не е сега работа. Гледай, ето. Не се скъса. Браво, Светла. Браво, Светла. Така. И сега спанак с лук. Да. Спанак. Имаме, ето, корите, спанак с лук, яйцето. Добре. И сиренце не трябва ли да имаме? Не трябва да има сиренце. Не трябва? Трябва, трябва. Еми, добре, къде ни е? Ей, сега ще ти покажа. Към тази баничка, към тази смес, която е с лук, спанак, преди това с Дани сме забъркали и сме я пасирали много добре с сирене. И знаеш... Да, смес спаначената си направена и с сирене. И с сирене, да. Абсолютно също, само сме добавили сирене и сме го пасирали. И знаеш, че много обичаме този уред. Знам, да. И аз го харесвам този уред. Да. Е, сега отдавна си го направила, запушили си. Аз също ли си. Няма да се запуши. Може ли потното на Веласкес да го махна от тук? Може. Защото е гъста сместа и отива на... остава на дъното. Да. Така. Добавяме малко и сирене вътре. Така. Взимаме още един слой кори. Оставяме ви отгоре. А тук дала. Еха! Имаме. Чакай сега. Докато дойде Ути да опиташе ни се втвърди ризотото. Ами... Няма той, нали сега ще дойде? Еми, ще дойде след като приключите готвенето, след като мине рекламата. Първо тук ще дойде в кухнята и след това ще си говорим с него за другите неща. С това ни е ризотото. Махам веднага точката. Махаш я, разбира се. Видяла съм я и нямаше да я оставя. И нямаше да те оставя да ме убедиш, че то е така просто. Не беше този път така. Да, добре. Тук сме това направили... ни е пармезана ли? Да, това си направили пармезана. Като кора да е малко по-различен. Този път. Браво, браво, браво. Интересно ми е сега. Какво ще кажеш? Имаме лаврака, който ще го поставим така. Отгоре. Чудесно. И тук сме си приготвили малко рукола с червен хайвер, която ще вкусиме. Това е интересно. Рукола с червен хайвер. Днес на Благовещение се хапва риба.
Да. Направете си каквато ви харесва, но това е един много готин вариант. Модерен прочит на ризотото. Модерен прочит на ризотото и на лаврака. Лаврака всъщност е само на тиган, няма нещо особено, но ще е вкусно по този начин. В ризотото има аншоа, което за мен беше странно, и фенел, който аз харесвам, но не съм си го представила в ризото. Признавам се. Не е типична някаква европейска рецепта. Не, ризото е италианско, да, но, да, но тук е... Кажи. Тази рецепта, извинявай, че те прекъсвам, по принцип идва от Пулия, това е най-южната част на Италия, където там са правили лаврака, са го обезкостявали от към гърба, понеже там нищо не изхвърлят в тази част на Италия. Някакъв бульон ли са правили от него? Не, махат гръбнака на лаврака, когато той е отворен като лодка, ризотото като е готово, го пълнат вътре и запичат целия лаврак с ризотото вътре. И така не се изхвърля абсолютно нищо от рибата. Не го разбрах много, но можете така да го направя. Ще ти го покажа другия път. Не го демонстрира сега. Мисля, че кажеш, ми на какво прилича това. Вися колко добре изглежда. Как знаеш какво ще кажа вече? Добре изглежда, съжалявам, че не мога да опитам, защото не искам да пипам, докато не дойде оти да опита. Ето, това са предложенията на Дани и Светлето за днес. Ризото с лаврак и рукола с хайвер. А това е, как да го... Баница с панак. Баница с панак. Лук. Така, веднага след рекламата Ути ще е тук, за да дегустира. Добре, подготвено. Така, пак казвам, това е във връзка с книгата, която той издаде с европейски рецепти, тъй като тук има навсякъде европейски привкус и нашата баница, но пък много модерен вариант. Европейски. Да. А след това Ути ще ми разкаже и много интересни истории, свързани с неговия живот. Къде искате да ги местим тези чинии? Пускайте рекламата, че нямам търпение за госта.